Майка ми много прилича по разсъждение на Зорница Гючова. Между другото, тя беше в мой лайв от нови профил. И докато на интервюта мълчи, на лайвове говори ето това. Те сега ще ви разкажа за майка ми. Започваме от детството й. Тя е учила в музикално училище. Майка й умря, когато е била на 17 години от рак. Майка й, знам, че е посягала, била е строга. Баща й, моя дядо Стефан, знам, че той ни е посягал на нея. Тази интелигентна жена с музикално образование, учила в университет, музикална детска педагогика, не можа да отгледа по адекватен начин собствените си деца. Нещата бяха що годен нормални, докато навърших 7 години. Оказа се, че е посягала на родителите на баща ми, още преди да се родя. Обичаше, след като се върне баща ми от работа, да му надува главата. Какво, аз или сестрите ми сме направили, как не сме слушали. Знам си какво не знам си, защото докато той ни започне да крещи и да отнесем бой. Или пък му надуваше главата с някакви други глупости, докато той не започне да крещи. Баща ми от своя страна е израснал в семейство, в което баща му го е пребивал с клон. Майка ми един път баща ми се прибира от нощна смяна, почна да му говори, аз как не съм искала да й помогна там в чистенето. И той толкова се побърка, че искаше да ме убие с чук по главата. Тогава майка ми се осъзна и реши да го спре. След това някой е подал сигнал в социалните и имахме разправи и после там с полиция и съд. Тогава бях на 13 години. Излишно е да казвам, че нещо адекватно не се случи след това. Майка ми обичаше да приказва как искала момчета, даже казва, че съжалява, че е родила момичета, че иска да си роди 3 момчета, ще да ги прави там един лекар, другия адвокат или там съдия и така нататък. На мен ми обясняваше как аз трябва да готвя на бъдещия си мъж, да му чисти, иначе той ще ме бие. Викаше като стана на 18 да се махам от главата и да се омъжвам. В същото време тя си лежеше у нас, не работеше. Повече аз и сестра ми и баща ми вършихме домакинска работа. Баща ми никога не е посягал. Но посягаше на нас, децата му, заради нея. След случая там с социалните, баща ми спря да ни посяга някакво, макар и не напълно. Но тогава пък майка ми започна. И то наистина с злоба да посяга. Буквално лятото съм си слагала дълга блуза с дълъг ръкав, за да не ми се виждат синините по ръцете заради нея. И за финал ще кажа, че наборите на баща ми и на майка ми са същите хора, които симпатизират на тая Зорница Гючова и са отгледали поколение хора на моите години и по-малки, сред които е широко разпространено насилието. Така че ето отговор на въпрос, откъде идва цялото това насилие сред младите хора.